Нека да разгледаме смарт обектите и смарт филтрите. Започваме от тази картинка. Първо ще направя снимката да е смарт снимка. Това става като натиснем десен бутон на леера и дадем Convert to Smart Object. Сега вече не мога да рисувам върху нея през този файл. Ще ми даде грешка, която казва, че иска да го растеризира, т.е. да махне смарт обекта, давам му Cancel. Ако искам да рисувам в нея, то трябва да влезна вътре, като натисна два пъти тук. Сега съм, забележете, в нов файл. И когато запаметя промените с Ctrl-S и се върна в предния файл, снимката се обновила. Ще премахна това, което надрасках. Сега искам да сложа изображението в маска. Пример, хедъра ще ми е толкова голям. Давам Layer, Layer Mask, Reveal Selection. Нека да видим какво ще стане, ако се опитам да движа. Както виждате, движа и изображението, и маската. Когато натисна на малката веришка тук и я премахна, сега може да движи изображението вътре. Или пък само маската. Ще го нагласа както ми харесва. Забележете, ако направя резолюцията малка, това ако беше растерно изображение, сега в момента, в който направя голяма, всичко ще бъде размазано. Тоест всичко се запазва, цялата пълна резолюция на картинката е винаги запазена. Нека да погледнем смарт филтрите. Искам да дам Blur. Давам Blur, Gaussian Blur. Не забележете какво стана тук. Smart Filter Gaussian Blur. Ако искам да го промена, натискам два пъти тук. И променям отново радиус. Има и още нещо интересно. Това бялото поле тук. Това ни е маската на самия филтър. Така че ако рисувам в нея, забележете филтъра, го премахвам или поставям на определени места. Сега, ако искам да направя някои снимки в същия размер и със същите ефекти, просто влизам в файла и го подменям. По този начин ще получа някой хедър за различни страници, например. Като на този слой мога да му добавя отцветяване, така че всичките са отцветени по един и същ начин. Когато искам да премахна, мога да фана някои леера и да дам Merge Layers. По този начин втория файл вече се загуби, няма връзка към него. Другия вариант е да дам десен бутон Rasterize Layer, който ще премахне отново нашия смарт обект. Ако искам да растеризирам маската, просто давам Apply Layer Mask. И тези цвета мога също да ги мърчна.